когато съм се занимавал с тия работи, разбира се, няма да отиде да кажа на майка ми, майка, занимавам се тук, крадеме коли, шмъркаме кокаин и си биеме инжекции, нали? А няма как да отидеш да кажеш нещо такова на родителя си, прикриваш тези неща до момента, в който не те заварят в това положение. Имахме проблеми в семейството, тъй като баща ми имаше проблеми с алкохола. Налагало се някой път дори да бягам от вкъщи, да прекарвам време някъде. Бягал съм при Вуйчин, нали, когато примерно сме били само с баща ми. Той имаше желание да промени живота си, но така и не намери сили да го направи. Малко по-късно вече, аз може бях на 19 години, когато той почина. Майка ми, работата ми беше свързана с доста пътувания по това време. И оттам така може би тръгна и моята свобода. Вече няма родителски контрол, няма баща, няма мъжка ръка, който да контролира нещата. Любопитството. Най-вече любопитството. Беше нещо ново, беше модерно. Младите хора ги опитваха. И аз бях от тези хора, които опитаха наркотиците и всъщност аз когато започнах бях на 13 години, започнах с марихуана, цигари, разбира се преди това алкохол и всичко това купони, забавления, което се предлага и в днешно време, като не съм осъзнавал, че това ще донесе до много тежки последствия в живота ми след това. На 16 години вече бях преминал към по-сериозни наркотици, кокаин, хероин. Искахме да имаме слава, да имаш пари, да си барове, да караш хубава кола, да има хубави жени около тебе, нали. Занимавах се с кражби. Аз още на 16 години карах крадените коли, нямах книжка дори. След това започнахме да разпространяваме наркотици, защото за да взимаш наркотици, ти трябва ти средства, трябва ти пари. По честен начин, ако работиш една обикновена работа, няма как да си докарваш средствата, които са ти необходими за наркотиците. Около 3-4 години бях дилър на наркотици. И в началото го правиш, мисля, взимаш наркотици, защото на тебе ти харесва, на тебе ти допада, ти се чувстваш добре. Всичко е окей, не осъзнаваш нещата, докато вече не започнеш да навлизаш по-дълбоко в самите наркотици, докато не усетиш самата зависимост и всъщност вече славата и парите започват да изчезват, защото всичко отива за наркотиците и това, което си имал преди, то наркотиците ти го отнемат в един период и после започваш да живееш само за наркотиците. Вече дори и с разпространението нещата се утежняват, защото ти започваш да консумираш повече, отколкото продаваш. Дори едва успяваш да се отчетеш, така да се изразя, на хората, за които работиш. И започва да става трудно. Дали започваш вече към по-близките да се обръщаш и от тях, да крадеш от тях, да използваш, нали, средства от родители. Да изнесеш нещо от къщи, което да продадеш, защото ти нямаш избор. Най-тежките моменти са наистина хероина. Това всеки ден го взимаш, тъй като имаш необходимост. Последните 2 години, може би, от живота ми съм бил на това тежко положение. Именно да приемаш наркотика веднага. Исках наистина да прекратя това вече. Усещах в себе си, че не е това живота, който съм искал да водя. Да, в началото тръгва една заблуда, в която си кажеш всичко е наред, нали? Както казах, имаш пари, имаш всичко, но започваш да затъваш. Нещо, което започна всъщност да ме дразни така много повече, беше когато виждах отношението на хората, които се опитваха уж да ти помогнат. Усещах как и лекарите, които гледат само да ти вземат парите. Дори
виждах, че в тяхните очи ти си безнадежен случай, ти виждаш, че се превърна в един парцал по улицата, който хората го сочат и казват, ето го този наркоман, вижте го на какво прилича, нали, почват вече да бягат от тебе. Не приличаш на човек, изгърбен, изнемощял. Не се умявах да видя пътя, по който трябва да тръгна, за да излезна от всичко това, в което бях. Съм имал доста тежки моменти, мигове такива, които наистина пък не ти си живее. Какъв е смисъла да продължаваш по този начин? Една вечер вкъщи, докато бях, вече със сълзи на очи, просто бях в леглото си вкъщи и никой няма да живее в този момент. И казах, Господи, ако те има, аз искам да променя живота си. Искам да имам нормално семейство, искам да имам дом. Искам да имам нормална работа, искам да живея вече по този начин. Искам да се притеснявам дали ще дойдат полицаите отново, ще влезат вкъщи да ме изведат или някъде ще ме застрелят на улицата. Искам да имам живот като един обикновен и нормален човек. Не искам пари, не искам коли, не искам нищо друго. Бих си дозата вкъщи и как съм стигнал до военна болница не знам. Събудих се от една ярка светлина. И като че ли бях в нещо като ковчег и една ръка просто се подаде на този ковчег и ме издърпа и аз в този момент се изправих и бях вече в болница. Да, бях се чувал за един център за зависими. Трябваше да се обаждам всяка събота, за да ме приемат в този център. Искаха да видят наистина, че човека им иска да се промени. В един ден, когато им се обадих, всъщност по-скоро те ми се обадиха, изпревариха ме и казаха, готов ли си утре да заминеш. И така попаднах в тази комуна. В Испания, далече от всичко. Там се случи истинската промяна в моя живот. В началото не се чувствах на място, всичко беше ново за мен. Аз знаех откъде съм дошъл и не исках да се връщам. Когато отидох в началото, това ми направи впечатление, защото търпението, което имаха тези хора към мене, беше наистина голямо. Приемаха моя инат, приемаха всичките ми недостатъци, но тези хора не ми отвръщат по някакъв начин с лошо. Виждах наистина любов в тях. Още от самото начало започнах да имам копнеж да помагам и на тези, които идват в самата комуна. Започваш ти вече да си този, който насърчаваш другите, който им помагаш. Чувствах се полезен. Не исках да се тръгвам просто така от тази комуна. Отново в една молитва, Господи, ако е Твоята воля, ще остана тук в тази комуна и до края на живота си. Но моето сърце е да бъда в България. Като отидах в тази комуна, започнах от начало, така и като излезнах от нея, пак трябваше да започна от начало. Виждането за живота ти е променено, не те интересува толкова материалността, парите или каквото и да е било друго, защото всъщност това са неща, които преминават. Аз загубих връзка с старите си приятели, това беше първото нещо, което исках да направя, да скъсам с тях. Но имал съм и разговори с някои от тях и съм ги съветвал да потърсят това спасение, което и аз намерих. Някои от тях ми казаха, ти си се побъркал. Това една неделя сутрин и точно по това време извън един от тях каза, ей, какво правиш, искаш да си ми казвам, да, сега отидем на църква, ако искаш, нали, може да се видим после. И той каза, ти съвсем се побъркал, обаче замутна за момент в телефона и каза, да, но ти май си най-добре. И за съжаление този човек след това почина. Войчо ми, който е вярваш, всъщност, той тогава ми каза, искаш ли да те ходя с мен. И тогава отидох с него на църква. И в цялото събрание, нали, някакси като че всички ми бяха в мъгла и едно момиче срещу мене се усмихваше. И след това се сгодихме, оженихме се и сега имаме и две прекрасни дечица. Постоянно се случват такива неща. Да разговарям с такива хора, които имат същите проблеми, зависимости или малко по-различно от това. Дори това свидетелство, което ви разказвам сега за моят живот, съм си го направил, напечатал съм така като книжка, което също раздавам. Аз знаех, че от тук на там живота ми без Господ няма смисъл, защото Той промени живота.
Имал съм доста такива срещи с зависими момчета. Библията ни учи на тези неща, ние не трябва да ставаме съдници на никой. И аз това си казвам и има един такъв стих в Библията, който казва, че нали, всички, ако сме отхвърлени за Бог, сме скъпоценни. И всеки човек в нашите очи трябва да бъде скъпоценен, защото той е живот, има живот в него. Ние не трябва да отсъждаме никой, кой какъв и защо е, но по-скоро да имаме желание да помагаме на такива хора, да имаме копнеж в нас. Наистина, когато видиш, че някой страда, не е да го сочиш с пръст, но наистина да се опиташ да му подадеш ръка. Най-лесно е да посочиш някой с пръст, да го обвиниш, да кажеш, виж го това отредката или убиеца или какъвто и да е, но за всичко това стои нещо друго. Така че хората просто наистина трябва да се научим да се обичаме повече.